За мен това, което се случи с автентичната десница, е провал. Няма как по друг начин да определя случилото се, защото заради неразбирателството ни, ние допуснахме 300 000 избиратели, да, 300 000 избиратели, десни избиратели, автентични избиратели, както искате така ги нарешете, да нямат представителство в парламента и три формации да не прескочат 4%-та бариера. За мен това не е успех, за мен това е провал. Надявам се да си извлечем поука и да намериме сили за единение. Дано това, което се случи, да бъде катарзис за десницата и повече да не допускаме тези грешки, защото, както казаха някои политолози и социолози, се спъваме в един и същи камък за пореден път или стъпваме една мотика за пореден път. Жалко, защото ако ние бяхме намерили сили да бъдем заедно, процентите, които имаме сега разделени, а тогава сигурно щяхме да имаме повече заради синергията на обединението, щеше да ни отреди трето место в парламента с около 40 народни представители, но уви, станалото.